надявам, че ще има повече кметове такива. Защото за мен, лично за мен, това е най-важно. Нашите деца първо да бъдат българи, а после каквито и да е. За четвърта година подред, както казвам, всяка година ще ви го кажа пак. Аз съм най-силният и най-богатият човек на света, мога да купа всеки и да го продам. Но не защото имам пари, а защото имам толкова много приятели. Извинявам се, че ще дам гръб на публиката. Скъпи приятели, утре е ден на будителите. За мен, вие сте будителите. Вие самодейците, които заделят от шахтата си, от залата си, от бюджета на семействата си, за да държите българския дух. За поредна година аз ви се подпагам.